Около 500-та година преди Христа китайският философ Конфуций е казал: «Намери си работа, която ти харесва, и никога няма ти се налага да работиш». След толкова много съвместни творчески и приятелски години на нашето трио ми се струва, че за щастие са ни се случвали милион и едно хубави неща. Милион, милион чудеса и особено онова и едно – любовта. Любовта вчера, днес и утре. Понякога тръгваща си, но винаги завръщаща се отново. Колко ли пъти ще си отивате от мен и в гузната поредна сутрин? От своето вчера ще крадем, за да остане и за утре. Колко ли пъти, Боже мой? Колко ли пъти? Колко, един ли, сто ли, изобщо, дали се случи или всичко бе шепа пясък.